Тази вечер имаме удоволствие да направим световната премиера на новата генерация ProLiant G8 за България. Уникална продуктова линия, една от най-важните за Hewlett Packard като компания, тъй като вече 22 години е на пазара, пазарен лидер, както в света, така и в България. Специално за България тази линия от 15 години е номер едно като на пазарен дял, като market share. За последната година държим около 41% пазарен дял, като за България втория, третия и четвъртия като пазарен дял, като съберем техните бройки, правят горе-долу колкото HP е направил за миналата година. Или като конкретни бройки 2500 сървъра за България за миналата година са продадени, което е с 39% ръст спрямо 2010 година, когато са продадени 1800 сървъра. Много силни в България в серията ProLiant е в Blade технологиите, където имаме 56% пазарен дял, за третото семейство за миналата година 61% пазарен дял. Новото за генерация 8, да го кажем по-просто на разбираем език, няма да се дълбавам толкова в технологии, процесори, памети и така нататък. Всичко това е ново. Тук не говорим вече само за фейслифт. Тук говорим за нова идеология, нова стъпка в прогреса на сървърите, на x86 сървърите. Говорим за три основни неща. Първото – иновации, свързани с green идеята, т.е. намаляване на консумацията на електроенергия. HP е лидер по това отношение и намаляваме значително използваните ватове за перформанс на сървър. Тоест това драстично намалява електроенергията за дейта центровете. Използваме го с нови патенти, над 9000 нови патента HP регистрирал за тази марка, ProLiant генерация 8. Имаме над 150 нови иновации в дизайна и всичко това е създадено благодарение на HP и нашите клиенти, нашите партньори, с които имаме над 100 000 срещи и дискусии, какво те очакват от следващата стъпка на ProLiant фамилията. Второто важно нещо, освен зелената идея, е това, че успяваме да вкараме интелигентност в инфраструктурата. Желанието на клиента е да намали оперативните разходи, да се грижи по-малко за инфраструктурата, да използва по-малко ресурси, по-малко време да отделя за мейтенес и сапорт и човека да се занимава с това, което е най-важно за него – креативността и иновациите. Така че сме успели да вкараме тази идея в действие с тези 9000 патента, като сме вкарали над 1600 сензора и сме дали възможността на новата генерация 8 на фамилията ProLiant да се грижи сама за себе си. Достатъчно интелигентна система, която някои от основните дейности, които до момента се правили от хора, и възможността за допускане на грешки е била по-голяма, в момента да се автоматизират, системата сама да се грижи за себе си, с тези детектори, с това море от сензори, да регистрира всичко какво се случва с нея и сама да поема corrective actions за подобряване устойчивостта на сигурността и на перформанса на машините. Тоест това е новото нещо, което имаме. Това е според нас стъпка към нов тип поколения сървъри, които ние искаме да анонсираме на пазара. Така че освен зелената идея, освен интелигентността на сървърите, ние успяваме да вкараме и сигурност. Значи това, което ние успяхме да научим от нашите клиенти, като степенуване, кое е най-важно за тях, е сигурността, намаляване на риска почти до минимум, увеличаване на KPI факторите, които компанията им дава, т.е. намаляване на оперативните разходи, намаляване на разходи за поддръжка за система. И третото нещо, което вече го казахме, е интелигентността на системите, т.е. иновации да вкарат. Така че третата част, която сме вкарали в тези сървъри, е увеличаване на сигурността на системите.